продължаваме си да провеждаме сбирки. Не знам дали вече сме нарушили, договор не сме казали къде точно ще се провеждат, защото бяхме оказали, че ще е в нова конферентна зала, вече щяхме да сме в нарушение на този договор. Но така или иначе, това е една територия, която има такова поле, което се развива и изследвано по света, но тук няма такава практика. Общо взето, освен че юристите харесват филолози и обратното, някакси това не е разработено като научно поле. Ми се струва, че има много какво да се прави и има пъти като този, когато по-отгоре и по-теоретично може би ще разглеждаме тези връзки. Като днес темата е завещанието като литература. Може би ще видим и актът на завещание като най-литературния юридически документ, който ще е позиция, която ще защитава Ставро. От друга страна, Дарин ще ни въведе, може би, в онтологията на литературата, като ще покаже как всяко едно литературно произведение е акт на завещание. Така че в този по-общ поглед ще се насочим и към доста конкретни казуси. Тоест ще има пъти, когато ще разглеждаме конкретни казуси от произведения на изкуството и друг път, когато може би ще разглеждаме конкретни юридически казуси, така че радвам се, че сте тук и с това давам думата на В рамките на днешния разговор аз накрая може би ще кажа нещо доста скучно като теза, каква е феята на завещание Брулени Хълмове. Просто това ще ви насоча преди да имаме обща дискусия. Реда, в който днес ще участваме, просто дадем думата на доцент Дарин Тенев, после на професор Стоян Ставров. Накрая аз ще кажа някои неща и ще имаме възможност за дискусия по така очертаното поле. Здравейте, колеги! Много се радвам да ви видя. Извинявам се, че тази среща започна с едно такова разместване, което можем да видим като литературен анекдот, който после ще разказваме. Така че среща между литература и право започва с литературен анекдот за нарушаване на правата ни да ползваме една зала, която е запазена преди месеци. Искам да започна с споменаването на едно име и това име е на Жак Дерида. Жак Дерида почина преди точно 20 години в нощта на 8 срещу 9 октомври 2004 година. Споменавам името не само защото ми е приятно да чета текстовете на Дерида и да мисля върху тях, да мисля през тях, с тях, чрез тях, но и защото Дерида е един от първите, които започват да мислят връзката между литература и право. Той има един особен дебат или не случил се разговор, някой го виждат като разпра с американския философ Джон Сърл, който се разразява 70 години, 77 година. Дерида пише един текст срещу критиката на Сърл, който заглавява Limited Inc. като Incorporated. И на следващата година изнася лекционен курс, за сега не е публикуван, но той може да бъде прочетен в архива на Дерида, в ИМЕК в Франция или в Ирвайн в Штатите, който има за заглавие «Du droit à la littérature» – за правото на литература или от правото до литературата. И в този курс той поставя въпроса за отношенията между право и литература. И семинарът не е публикуван, отделни части от него са влизали в текстове на Дерида. Ще ви прочета първото изречение от този непубликуван семинар. При какви условия и с какво право говорим за литература? Това е първото изречение на семинара. При какви условия и с какво право говорим за литература? С какво право говорим за литература? Във втората лекция той казва, може би литературата, това, което се нарича литература, има общо с
и трябва да направи своя закон, да изгради своя закон от връзката си с дисеминацията. Темата ни днес е литература и право, две точки, завещанието като литература. Завещанието е една от темите, на която се спряхме веднага. Кратка предистория на тази среща. Тази среща е възможна заради неуморните усилия и учудващата енергия на Стоян, който постоянно има нови идеи и предлага нови интересни перспективи към неща, които уж познаваме. Но освен това, Стоян е единственият човек, който познавам, който от години наред работи в една област, която е на пресечна точка между право и литература. Но е компетентен и в двете области. Защото ние говорим като аматьори, както ще стане ясно след малко. И преди време той ме покани, подаде ми ръка, каза, искаш да направим някаква серия от разговори за право и литература. И аз казах, защо не? Това е в... някои от вас знаят, в един подкаст, който той ръководи, Vox Nihili, където има много-много интересни неща. Теми за разговор, обсъждани произведения. И после решихме да сменим формат, да не е само в подкаст, да има друга форма, да е по-институционално, да е по-академично. И благодарение на съгласието на нашите катедри, ние се видяхме първоначално с Камелия и с Стоян, решихме да направим такъв семинар. За да се различава малко, обърнахме реда, не право и литература, а литература и право. И така, но още преди да срещнем тримата, за да предложим по-формализирана концепция за това как да провеждаме този семинар, веднъж се видяхме с Стоян и той каза: днеска цял ден водя курс на прависти за завещанието. Ако знаеш колко интересни неща има за завещанието, то е литература. И аз викам, и аз така мисля, само че от другата страна. Завещанието показва обаче, че една възможна връзка между право и литература, не смея да ги членувам, но ако искате, може мислено да довършвате с членувания. Една от възможните връзки между правото, ако има такова нещо, и литературата, ако има една литература, минава през въпроса за смъртта. И това, което остава. Една от възможните връзки между право и литература трябва да се пита за смъртта и за това, което остава. И затова днес, когато подемам въпроса на Дерида, с какво право се говори за литература, аз бих дал един такъв предварителен шеговит отговор с завещателно право или с наследствено право. Дерида в четвъртата лекция от същия този непубликуван курс пише: правото на смърт е абсолютното право и заедно с това отменяне на правото. То бележи границата на правото, произхода и края на правото. Не принадлежи на правото, то е неговата граница, онова, което го отграничава. Сега, когато говорим за завещание и мислим връзката му с литературата, ние тръгваме от една идея, която не е всеобщата употреба на думата завещание във всекидневния език, а по-скоро ще се обърнем към начина, по който се мисли завещанието в правото. Я ще кажа дума за това след малко, макар че после ще имам възможност да бъда коригиран от хора, които наистина разбират от това. И все пак аз си мисля така. Ако вземем завещанието в правен смисъл, като едностранен акт на волеизява, чрез който безвъзмездно се оставя имущество на наследници, посочени в съответния акт, тогава ние можем да мислим връзката между завещание и литература поне в четири насоки. Четири насоки, които предполагат, ако това беше
лекционен курс, ние можем да направим цял лекционен курс само върху завещание и литература. Или само върху завещанието между право и литература. Нека набързо да ги изброим. Едното е още в заглавието, завещанието като литература. Впрочем, има вече такива сборници, които събират завещание и личност като литература. И това и в формулировката ни днес, но аз лесно я виждам и по обратния начин. Литературата като завещание. Това и Камелия го подсказа. Какво, ако ние мислим литературата през модела на завещанието? Какво ще ни каже това за литературата? Но това е различно. Това не е да четем завещанието като литература, а четем цялата литература като огромен набор, огромен списък от завещания. Ще се върна на това след малко. Ние можем да мислим литературата в завещанията. Трета възможност. Става дума за завещания на писатели, за проблеми с наследство на писатели, когато те са заръчали едно, а пък се е случило друго. Може да сетите за Кафка, който е помолил своя приятел Макс Брод да изгори всичко. И за щастие Макс Брод не го е послушал. И начинаваше да имаме Кафка. Представете си какъв ужас. Имаме спорове за права и задължения по отношение на литературно наследство след смъртта на автора. И това го имаме в различни случаи. Става дума не само за авторско право. Така че ние имаме тази трета възможност, която ни отваря към конкретни случаи. И най-сетне ние имаме една четвърта възможна насока – завещанията в литературата. Може да ги откриете при Хенри Джеймс, в различни произведения може да ги откривате, когато литературата говори за завещания. И литературата говори за завещания. Дори има някои автори, които през завещанията показват какви са проблемите в един семейен кръг, какви са напреженията и как са се решили или обратно не са се разрешавали. Ако им позволите, сега ще прочета едно стихотворение от 1947 година на японския поет Аюкава Нобуо. То се казва Шинда Отоку или Мъртвият. Стихотворението е в мой превод, не е най-съвършение, но мисля, че разбирате, не знам дали ще разбирате, но така се разбира. Така, това е моята фантазия, че като си превел нещо, то се разбира. Мъртвият. Да кажем, от мъглата или от екота по стълбите, неясно се появи изпълнителят на завещанието. Така започва всичко. Далечното вчера, на столовете в тъмната кръчма с изкривени лица, седяхме безпомощни и обръщахме плика от писмото. И значи няма ни сянка, ни форма. Така е, ако си се разминал със смъртта. Скъпи Ема, хладното небе от вчера завинаги остава по острието на бръснача. Но аз забравих кога и къде те изгубих от поглед. Краткият ни златен век, да сменяме печатни букви, да си играем на богове, това беше старата ни рецепта, прошепваш. Сезонът беше винаги есен. И вчера, и днес, в самотата валят пожълтели листа. Този глас вървеше към хората, после към града, по пътя на черното улово. И от деня на погребението нямаше думи и нямаше хора, и нямаше ярост, тъга, неравни кекави столове. Вдигнал очи към небето, ти просто тихо лежеше с крака напъхани в тежки обувки. С Богом, безполезна е вярата и в слънцето, и в морето. Скъпи Ем, спящ под земята, скъпи Ем, боли ли те още раната в гърдите? Аюкава е представител на едно течение в следвоенната японска поезия, което се нарича Пустата земя, вземайки своето име от поемата на Елият. Да прочета отново началото. Да кажем, от мъглата или от екота на стълбите неясно се появи изпълнителят на завещанието. Така започва всичко. В началото беше изпълнителят на завещанието. Не словото, не онзи, който го е написал, не смъртта, дори, а изпълнителят на завещанието. Вероятно към края на това, което искам да ви кажа, ще се върна към този цитат и към това стихотворение. При това, отново да припомня, четири насоки. Завещанието като литература, литературата като завещание, литературата в
завещанията и завещанията в литературата. Това, което избирам за своя посока днес, е литературата като завещание. Как може завещанието да ни помогне да мислим литературата? В това отношение имаме предходници. Нашият колега, учител и приятел Богове Златанов, който в момента е професор в Хайделберг, по-рано беше в нашата катедра, преподаваше теория на литературата, и той в края на 90-те години публикува един текст, в който твърдеше, че ако мислим за литературата като речеви акт, тогава единственият речеви акт, който е сходен на това, което прави литературата, е завещанието. Защо? Защото завещанието е писмен текст, който се активира при отсъствието на този, който го е написал. Той тогава се задейства, иначе не е ефект. Тоест, ако някой каже нещо, това все още не е литература. Литература трябва да е написана и да е отделена от своя автор, за да може тя да заработи като литература. Като завещание. Но докъде можем да стигнем в тази аналогия? На първо място можем да си вземем още нещо от завещанието и къде трябва да се пазим. Сега, в правото, аз не разбирам много от право. За жалост има един сайт Lex.bg, където са качени законите. Може да прочете там наследствено право, описане за завещанието, и различни кантори дават различни съвети в интернет. Те са практически насочени, така че не винаги ги помагат. И чак се чувствам леко смутен, докато проверявам по различни сайтове какво пише за завещанията, но това, което разбрах, е следното. Според българското законодателство и закона, завещанието са уредени в закона за наследството. Там се казва, че завещанието е едностранен акт на волеизява, който е безвъзмезден. Което означава, че с това по два пункта завещанието се различава от договора. Договор е двустранен. Значи, в договора имате две страни, които си общуват. Завещанието е еднопосочно. И освен това, завещанието е безвъзмездно. Не можеш да искаш нищо, не можеш да има никаква оговорка, поне това разбрах от закона. Може би не смея много да настоявам. Изглежда, че има различни видове завещания, но в общи линии два. Нотариално заверено или нотариално завещание и саморъчно завещание. Но саморъчното, за да е саморъчно завещание, трябва да е написано на ръка. Това верно ли? Не може да е напечатано, примерно. И, освен да е написано на ръка, трябва да е сложена дата и трябва да има подпис. Подпис е нужен и за нотариалното завещание. Което означава, завещанието се разпознава като завещание по своя подпис. На първо място. И разбира се, ако има написано на ръка, още по-добре. Какво означава написано на ръка? Това означава индивидуалния, сингуларния стил на този, който пише. Онова, което е несъмнено само характерно за него. Не, че не може да се подправи, сигурно има и много такива казуси. Дата и подпис, това е свързано с някаква събитийност на завещанието. Наследството предполага права и задължения, като изглежда при някои завещания задълженията може да се окажат повече от правата. Това ми се стори много неприятно, но за щастие по-нататък в закона установих, че има условия, при които наследството може да бъде отказано. Така че това не знам дали това може да се справиш с задължението, като откажеш завещанието, но ми се стори много любопитно. Също нещо, което не знаех, но готвейки се за днешната среща, научих е, че възможно да има пряко предаване на имуществото, но може да има и изготвяне на опис, в там някакви срокове има си условия, съставя се опис на имущество, така че да се предаде под опис. Завещанието включва волеизява и включва разпореждане. То е нещо като ако си го представите като заповед, то казва какво да се прави. Дай това на този. То е някакъв вид директив според таксономията на илокутивните актове, предложена от Сърло. Най-сетне има тънки разлики, които не ме ми обягват. Например, тази между завет и завещание, като завета изглежда е частно завещание, при което става дума за определено, конкретно частно имущество. За разлика от завещанието, където имуществото е само определимо. Срещнах на някои сайтове варианта определяемо. Не знам защо така говорят някои прависти. Определимо, имаме българска дума, която казва също. Така, определимо имущество.
В литературата може да поддържаме такава разлика. Ние сега бавно минаваме към литературата и към основните ми две тези, или три тези, или там N плюс една тези. В литературата разликата между завет и завещание, как да я преведем? В единия случай, този, който завещава, т.е. който оставя своето произведение, ако мислим произведението като завещание, което би трябвало да е изходната точка, ако следваме анализа на Богове Златанов, в литературата разликата би предполагал в един случай да можеш да оставиш като завет, т.е. нещо определено, конкретно, да кажеш това е, това ти оставям. Според това не може да бъде удържано. Изглежда, някои автори се опитали да го направят, като пробва да ограничат броя на интерпретациите на своите произведения. Неотдавна с Стоян говорихме за Камю и за Чужденец на Камю. По неразбираеми причини, много популярен роман. И Камю прави всичко възможно да ограничи възможните интерпретации. Няма да се разпортирам сега. Това го прави вътре в романа с техника, като например какво изпуска. Не знам ли спомняте романа, но там има две части и посредата се случва нещо между убийството на арабина от страна на главния герой Мюрсо и началото на процеса. И не се казва дали Мюрсо сам се е предал или е трябвало да го гонят, да го търсят, да го арестуват. Това обаче е нещо, което литературата позволява да не се казват някакви неща, но то би променил делото. Както има един френски специалист по Камю, Венсан Грегуар, който казва, Камю много иска да ограничи своите интерпретации, но не може. Ето вижте какво прави аз, например. И Камю също така, примерно като прочел на Барт интерпретацията, казал, интересно е, но не я приемам, мисля, че като автор имам право аз да кажа как си от нещата. В литературата не може да се случи така. Това означава, че не може да имате завет. Нали, всеки завет става завещание в този смисъл, че е определимо, но е вече в сферата на възможното. Не може автора да си каже точното точния обем, частното имущество от смисъл, което иска да остави. И това ни трябва да ни кара да се запитаме, добре, а когато говорим за произведението като завещание, какво всъщност се завещава? Ще върна този въпрос след малко. Преди това, ще започна с първата си теза или хипотеза. И тя гласи следното. Завещанието почива на фантазъм. Помислете си колко абсурдно нещо е завещанието. Завещанието почива на фантазъм, така че преди да мислим литературата като завещание, завещанието вече някакси е извътре литературно. Фантазмът ни позволява да застанем от двете страни на една граница, която за нас е непреодолима. Пример за такава граница е смъртта. Завещанието позволява на този, който е жив, не просто да мисли за своето отсъствие, а да мисли от към своето отсъствие. Да мисли от своето отсъствие и там, където го няма, той да се разпорежда. И как се разпорежда, като го няма? Но това е фантазма. Фантазмът, par excellence, е в случая, когато ние мислим своята смърт. Имаме го при най-разнообразни автори. Дефо си представя как го погребват жив. И има много най-разнообразни примери в литературата. Ние искаме да мислим отвъд смъртта си. Но това е фантазъм. Впрочем, говоряки за Дерида, днес ще има много скрити и преки препратки към Дерида. Тази е пряка към последния семинар на Дерида от 2002-2003 година, където той анализира фантазма за собствената смърт. Няма да настоявам повече, но все пак тезата ми е, че завещанието стъпва на фантазъм, защото предполага едно когато ме няма. И едно когато ме няма предполага мен да ме няма, но всъщност аз казвам какво да се случи. Тоест мен ми има, когато ме няма. Това означава две неща. На първо място, всяко фантазмено... всяко. Внася се някакво фантазмено присъствие в отсъствието. Така че, когато човека го няма, той все още е с нас. През завещанието. Фантазмено.
имаме присъствие в отсъствието. Завещанието прави това. Но заедно с това, в момента, в който някой седне да пише завещание, то внася отсъствие в неговото тук и сега, в неговото най-сигурно непосредствено присъствие. То показва, че човека е, така да кажа, вече понизен от своята смърт. Преди тя да се е случила. Завещанието, доколкото почива на фантазъм, показва, че границата между живота и смъртта не е граница между преди и след. Тя е граница, която, така да кажа, протича всеки момент. Дори и след смъртта. Добре, минавам към втората плюс N теза. Завещанието изисква очевидно поне три неща. Трябва да има някой, който завещава. Трябва да има нещо, което се завещава. И трябва да има някой, на когото се завещава. Когато говоря за фантазъм, аз говоря за първата точка. За завещаващият. Тук има един куп уговорки в правото. Кой има, кой може да, не трябва да изпълняваш определени условия. Иначе не всеки може да направи завещание, което да е валидно. Второто и третото са наследството и наследниците. Наследството е какво? Каквото на завещанието. Наследниците са кой получава? Кой на завещанието? Ще започна от наследниците. Наследникът става наследник от момента, в който завещанието влезе в сила. Той е такъв речевяр, който магически превръща наследника в наследник. Наследникът може да откаже наследството, но все пак завещанието го е посочило като такъв. И тук имаме нещо интересно, което ще назова с едно понятие на Дерида от политики на приятелството, телеопоезис. Телеопоезис, има една дума телеопоиос, която се използва в религиозен контекст, да направиш нещо завършено и съвършено, да изпълниш. Телеопоезис е такова съзидателно действие, което със самото себе си постига своята цел, своя телос. Дерида го въвежда във втората глава на Политики на приятелството, която коментира едно изречение на Ницше, на немски, извинете моя немски, «Ах, wenn ihr wüsstet, wie es bald, so bald schon anders kommt». В превода на Нета Килева-Стаменова, аз съм че го записал някъде, «Ех, само ако знаете, колко скоро, колко съвсем скоро това ще се промени». На немски малко повече, защото е «Anders kommt», ще дойде другото. Но добре, това ще се промени. Нещата ще се променят. И Дерида казва, още докато четете изречението, това изречение се обръща към вас и ви променя, то ви създава като тази различна публика, която може да чете Ницше. Тук имаме някаква такава особена скорост, при която телоса е вътре в самото движение, което Дерида нарече с друга дума, която измисля, телеодромия. но се върна на телеопоетиката. Телеопоетиката е движението, по което ние произвеждаме този телос, но заедно с това Дерида казва, нека да се подведем и да чуем в телео другата дума, теле, от телефон, телепатия, телекинеза, разстоянието, да чуем разстоянието. Телеопоетиката е също телепоетика. Ти от разстояние променяш, създаваш, да кажем, ако е в случая с Ницше, с това, което ни е оставил, той създава една публика, която не е могла да съществува преди това, което е написал. Конституира тази публика като свои наследници. Наследниците не са си просто там. Да, законът ще каже, има едни, които няма как да не са наследници, независимо какво пише в завещанието. Но заедно с това има едни, които завещанието ги прави наследници. Завещанието произвежда телепоетически наследниците. И ако това е така, не прави ли също и литературата? Литературата създава публика, която преди това не е съществувала. Също това, което прави.
Добре, това беше за наследници, сега минавам към наследството. А какво е наследството? Сега тук има много проблеми, аз към някои от тях ще се върна след малко, когато посоча 4 или 5 въпроса, които оставям висящи или отправени към моя приятел Стоян. Наследството, какво е имуществото, което един автор може да остави? Ще оставя произведения. Ние можем да мислим произведенията като завещания. Но ако мислим произведенията, творбите, текстовете като завещания, с какво имущество се разпореждат те? С какво имущество могат да се разпореждат? Моята теза е, че те оставят ориентирани възможности за смисъл. Те не оставят смисъл. Не оставят никакъв гарантиран смисъл. Не оставят и просто голи възможности. Те ориентират възможностите. Това са ориентирани възможности, но затова винаги може да говорим само за определимо имущество. Не може да говорим за конкретно определено имущество. Самото произведение, така да се каже, работи срещу единичното си определение, доколкото това, което се оставя в литературата, ама то може тогава сериозно да се говори за литературата като завещание, но и това е, което се питаме, е ориентирана възможност. Какво означава това да наследиш ориентирана възможност за смисъл? Това носи още един проблем. Как може този, който оставя ориентирана на отворена възможност за смисъл, да знае какво завещава? Може ли писателя, поета, твореца да има акт на волеизява, с която завещава нещо, което не разполага? Тогава не може да го завещава, ще ни каже правото. Добре. И така. Завещанието стъпва на фантазия, в този смисъл е вътрешно литературно. Завещанието предполага телепоетическо създаване на наследници и това става чрез ориентирана възможност за смисъл. Това са ми, грубо казано, тезите. От тук насетне идват въпросите. А преди да ги... Добре. Да ги кажа. Ако литературата е завещание, може ли това завещание да бъде недействително? В правото има условия, при които определено завещание си мисли като недействително завещание. Ако литературата е ориентирана възможност за смисъл, тя, така се каже, не може да се проваля. Никое завещание няма да е недействително, защото всеки път със самото прочитане някакси ще тръгнеш на някъде. На второ място. В литературата може ли да имаме същия смисъл на волеизява и как следва да говорим за имущество? Това изглежда far-fetched. Малко изхвърляне. Освен това, ако литературното произведение е завещанието, тогава се получава странен парадокс. Това, което завещава завещанието, е самото себе си. То не завещава нещо друго. Завещанието оставя текста си като наследство. То е автореференциално. Но оставя себе си като възможност за смисъл. И значи трябва да има една страна, която да е ясна, оставянето на възможност за смисъл и една страна, която да е самата възможност за смисъл, която е оставена. Ако мислим литературата като завещание, литературата ще е вътрешно разцепена по този начин. Имаме една институционална страна, която ни казва тези произведения могат да съществуват и по друг начин. Това е свързано със съвременното ни разбиране за литература. Не винаги е било така. В различни контексти прочит са били ограничавани по различен начин. Те и днес не са напълно свободни. Това е хубаво, впрочем. Но това означава, че по отношение на литературата имаме една, така се каже, нормативна страна, която е свързана с този акт, чрез който текста ни се оставя. И това е минаващо през самото понятие за литература. Добре. Но някой трябва да го каже това. Кой може да го каже? А завещаващият литературата, както ви казах, завещаващият, този, който пише произведението, той може би не знае, че завещава и не знае какво завещава. Е много странно и може би тук се самоотменя като завещание. Да кажем, от мъглата или от екота на стълбите, неясно се появи изпълнителят на завещанието. Така започва всичко. Казва стихотворението на Аюкава. А кой е изпълнителят на завещанието, когато става дума за литература?
Всичко, което ви казах до сега, има ли смисъл, ако ние не можем да разберем кой може да бъде назначен като изпълнител на завещанието? Критика. Критикът, може би, е изпълнител на завещанието, но доколко пък е да изпълнител? Ако той е изпълнител на завещанието, той вече трябва да е, така да се каже, и с наследниците. Тогава, не знам, това е конфликт на интереси или какво е, но... А може ли да няма изпълнител на завещание? Да има завещание без изпълнител, ако говорим за литературен текст. Да кажем, вие чухте тази поема сега. Имате ли нужда от някой, който да изпълни това завещание, за да може то да заработи по този начин? Тези въпроси оставям отворени, давайки думата на Стоян. Ами, след това, което чухме, ми струва, че наистина ми е така много, много лесно да продължа. Едновременно с това така много приятно да продължа. Беше изключително интересно да чуя как човек от литературата е съждан за завещанието. Между другото, може би 80-90% от казаните неща са верни, което е много, нали, наистина, за завещанието. Категорично, да. Защото това не е лесен институт в правото. То поставя много въпроси. Законът за наследството, който наистина урежда завещанието, е един от най-малките като обем закони в България, но едновременно с това е един от най-трудните. Той има изключително така голяма история, в която ако човек се зарови, със сигурност ще се отдаде. Тоест, действително става въпрос за един изключително древен институт, който е и също толкова сложен. В този смисъл да се справи човек с всичките понятия, които излизат на преден план, е наистина нещо много трудно. Мисля си, че Дарин се е справил чудесно и нещо повече го интерпретира по начин, който според мен би отворил очите на много юристи, аз за съжаление виждам толкова много дук, за това, че завещанието не е фиксиран институт, както го наричаме юристите, а е нещо много, много по-богато. Включително и за тази разлика между завет, хайде така да кажем, при завет се завещава конкретно определена вещ, докато при, той се нарича частно завещателно разпореждане, докато при универсалното завещателно разпореждане се завещава цялото имущество, което разполага, или някаква идеална част от него. Тоест, наистина няма такава определеност, няма конкретна вещ. Така че дори само тези понятия за недействителност и прочее, страшно много, които според мен съвсем на място бяха употребени. И в този смисъл аз ще продължа, като обърна това, което каза Дарин. Така, още не мога да се упомня от всичко, което чух, но ще обърна и ще сложа, нали, наистина завещанието отпред, а литературата отзад. Завещанието като литература. Действително, за мен това е един от най-провокативните актове, защото най-малко, докато го пише завещателя завещанието, правото не може да присъства, законът не може да го контролира. Ако е нотариално, както чухте, че има такова завещание, тогава нотариусът може да направлява волята, но до известна степен на завещател. Когато обаче го пише саморъчно, в това отсъстващо присъствие, с оглед на неговото присъствие, когато отсъства, когато го пише саморъчно, никой не може да го контролира, т.е. никой не може да ни каже как да си напишем завещанието. Това е много голяма свобода. Да, той е едностранен акт. Има и, между другото, договори, които са безвъзмездни, или поне така се смята. Така че това не е категорична разлика между договора и завещанието. Но въпреки, че е едностранен акт, няма друг акт, който може да се напише толкова свободно. Тоест аз мога да напиша каквото си искам в завещание. Като то произведе сила, то кога произвежда сила? Когато аз почина, когато се констатира моята смърт, т.е. при така наречения момент на откриване на наследството, тогава вече ще му мислим. Като една от най-важните цели тук е да запазим така наречената последна воля на завещателя. Това е последната воля на човека. Тя е много важна в този смисъл. И правото, съда, изпълнителя на завещанието трябва да положат максимални усилия, за да оцелее, нали, този фантазъм, за който каза Дарин. Тоест, става просто наистина за много критична ситуация, в която един човек прави каквото си иска, или поне може да прави каквото си иска. Разбира се, с риск правото да не уважи някаква степен определени части, които изглеждат по-абсурдни, шеговити или крайно неприемливи от юридическа гледна точка. За един момент, който го няма, но всички ще се опитат да го спасят като воля. И то като последна воля. Така че тази ситуация не можем така да поставяме някакви стриктни, особено големи изисквания, освен както видяхме, подпис и дата.
Оттам нататък всичко подлежи на тълкуване, като има много сериозна практика как се тълкува завещанието. И сега, Камелия ми беше казвала да погледна за различни примери на завещание. Честно казано, има толкова много, че просто на едно ще се спра, и то изобщо не е случайно, но преди да стигна до него, и това е завещанието на Шекспир, точно една част от него, бих искал само да покажа някой, без да изброявам кои са, това са известни хора, дати на смърт и прочее, но това според мен не е толкова важно. Какви са били хрумките, които, ето така, хора, които в спокойствието и тишината на собственото си саморъчно завещание, докато то се е писало или те са го писали, са измислили някакви неща, които ще действат след смъртта им. Примерно, едно завещание, което обявява едва ли не награда от ели колко си пари, голяма сума пари, на жената, която роди най-много деца в рамките на 10 години след смъртта му. Завещание. Между другото, 4 жени си поделят наградата. По 9 деца имат. За 10 години. Така че виждате, това завещание е породило много сериозна конкуренция. Но, друг пък завещател, и той известен, пак казвам, ще спестя имената, подарява рождената си дата на една своя приятелка, която се оплаква, че е родена на Коледа и поради това не може да се празнува рождения ден. Каква е това, завещание? Юридически, първото е на ръба, може би, но все пак е завещание. Второто изглежда вече съвсем литературно. Друг завещател дарява една голяма сума. Това са така наречените тежести, защото завещанието, както казахме, е безвъзмездно. То не може да породи някакво задължение за лицето, което го приема. Поради което и ако възникват такива задължения, сега правото не може да ги спре съвсем, нали, колкото и да се опитва, ги наричат тежести, което означава, че те не могат да доведат до разваляне на завещание, защото то разваляне, как да го развалиш, то няма насрещна страна и прочее, не могат да доведат до прекратяването му, но могат да бъдат търсени и изпълнени принудително, да речем, най-общо казано. Той дарява голяма сума пари за поддържане на дома му в отлично състояние, както казва той, като нарежда всяка вечер да се сервира вечеря, в случай, че духовите на семейството му решат да се завърнат. Явно има достатъчно пари в това завещание. Въпросът е изпълнителят на завещанието дали ще го изпълни. Това за валидно обвързващо завещание ли е? Сега ще видим няколко теми. Няма да влизам в недействителността на завещанието, но все пак ще го коментираме. Друго завещание пак с такива модалитети, да ги нарека. На погребението ми всички да присъстват, всички присъстващи трябва да носят шапки наобратно, ако искат да си получат наследството по закон. Или да носят бели чорапи, друг е имал такъв. Това явно е било някаква мода в някакъв момент. И последното, което ще кажа, много са най-различни, не искам просто да изборявам, защото то няма свършване. И те свързани с тялото, нещо, което също не много ме вълнува. Може да има завещателни разпореждания по отношение на съдбата на моето тяло. Има такива, много такива, но един от интересните текстове е след кремация прахта да бъде смесена с мастило и да се използва за печатане на първото издание на някакъв комикс. И това действително е станало. Това действително завещание е било изпълнено. Тоест прахта от кремацията на този въпросен завещател е била използвана, за да се надпечата комикса, който той искал да излезе след смъртта му като уникално издание. Така, спирам с така, знаете ли че? Нали? Защото наистина в завещанието има страшно много такива провокации, буквално провокации. Нали? Някой може да каже на художествени интерпретации на завещанието като юридически акт. И ще се върна към това, което искам да започна всъщност, доста късно започвам, но какво да правя, защото там се крие нещо, с което бих искал директно да представя един огледален образ на това, което каза Дарин, доколко ще успея. Завещанието на Шекспир, на Уилям Шекспир, има една част, която, как да я преведа, най-бързо ще я преведа на български, оставям на съпругът си Ана Хатауей второто най-добро легло. Второто най-добро легло, мен това ме интересува, тая думичка, with the furniture, в смисъл с хубаво, де, това няма да, това не е толкова интересно, макар че то също е интересно, просто много време ще ми отдели, но my second best bet е нещо, което предизвика между другото много интерпретации, какво искал да каже Уилям Шекспир с това
моето най-добро, второто най-добро легло. Второто. Хем е най-добро, обаче е второто. И сега аз тук ще се опитам така много спекулативно да разгледам подред всички легла в тая къща, за да видим какво е имало предвид и ще се опитам да направя недопустимото, да се малко да се погавря, не знам дали е точната дума, с закона за наследството, нашия, разбира се, приложен към 16-16 година, т.е. около 4 века назад. Макар че е имало правила, които са били аналогични. А леглото? Първо, леглото може ли да се завещава? Разбира се, че може да се завещава. Особено нали, тогава леглата са били изключително ценни обекти, важни, имат висока финансова стойност. Така че не е първото завещание, което завещава легло. Леглото си е част от предметите в домакинството и заедно с неговите детайли, завеси, одеяла, покрити и всякакви други неща, въпросните фърничър, се завещавало много често. В този смисъл, не изглежда толкова странно, колкото би било, ако ние сега прочетем едно завещание, че някой се завещава леглото. При нас леглото не е чак толкова, но тогава то е било важно. И нещо повече, съпругата на Шекспир, ако е нямало завещание, това е важно разграничение, ще трябва да получи една трета от това легло. Защото има две дъщери, с които се наследява. Така че е било важно тя да получи цялото легло. Очевидно Шекспир е искал тя да получи цялото легло и да не се стига до делба, в която не е ясно това легло къде ще отиде. Той го е направил съвсем нали, адекватно на контекста, в който се случи това завещание, началото на 17 век. Така че Ан Хатауей да получи не просто идеална част, а цялото легло. Тук да правим едно бързо уточнение, че всъщност завещанието е само един от начините, по които може да се наследява имущество. Наследяването по закон е типичният начин. Тогава наследяването, предаването, това, което е, преминаването на наследството, настъпва по силата на закона. Няма нужда от думи. Защото за мен е най-важното нещо на завещанието, че то е заклинание. Това го имаш тази телопоезис, така според мен го има този елемент, тази особена същност на завещанието. Тоест, наследяването може да случи и без заклинание. Само, че има една ситуация, в която хората предпочитат да правят завещание. Интересно защо го правят. Много са причините. Мен ме интересуват специално тези, които имат литературен характер. Затова виждам потенциал в това да изтълкувам едно малко текстче в завещанието на един от най-великите автори, Уилям Шекспир, именно като такава провокация. Така че, въпреки, че по закон щеш да мине това легло, към съпругата, преживялата, той прави завещание и консолидира нейната собственост като еднолична. Кое е първото най-добро легло? Разбрахме за леглото. Първото най-добро легло, обясняват всички автори, те не са малко, които са коментирали това, е това запазено за гости. Къщата на хората от това време имало едно легло, което е най-добро. То е признак на гостоприемство и се предоставя на всеки, който идва на гости. Нали? Това е първото най-добро легло. Така че за него Шекспир мълчи. Нали, то се наследи по закон. Не, то е толкова позаично, макар че е най-доброто, първото, че за него няма нужда от заклинание. Завещанието просто не е на нивото му, така да се каже. Това легло не е на нивото на завещанието. Няма нужда да бъде включено в него. Шекспир го игнорира. Това легло се освоява буквално от законовите правила за наследяване. Второто най-добро легло. Каква е тази фраза, която омагьосва? Тя се интерпретира по много начини. Един от между другото най-отхвърлените е, че едва ли не той се опитвал да уязви някакси съпругът си, че нали, тя не е на първо място. Второ, това има най-малко доказателство, но въпреки това има такава интерпретация, че всъщност и казва нещо с това второ, а не с най-добро. Т.е. има някакъв сарказъм, пренебрежение, какво е. Намек за някакви проблеми в техния брак, което по-скоро не е вярно. Не мога да кажа категорично, разбира се. Особено след като гледахме Медея преди няколко дни. Но в всички случаи второто най-добро легло е това, в което спят съпрузите. Това е второто най-добро легло. В този смисъл става въпрос за съпружеското ложе, хайде така да кажа. И затова тук ще ми трябва по-нататък ще направя една референция, но малко, още малко преди да я направя.
с едно друго съпружеско ложе, което е много известно и се споделя от Одисей, Пенелопа, но малко по-късно за него. Става въпрос, нали, за символ на лична връзка. Това е предмет с много висока емоционална стойност, знак за интимност и близост. В някаква степен това е домашното огнище, само че съпружеското огнище. Нали, това е мястото, където бракът става магия, става център на света. Нали, Одисей, освен че е логоцентрик, той е леглоцентрик в някаква степен. Ще видим, нали, така проверява, нали, своята Пенелопа. Целият му свят се върти около това легло, което е живо при него. Нали, знаем, че то е легло, което е всъщност създадено в едно живо маслиново дърво. И затова е неподвижно. Леглото на това брачно ложе започва да действа противоречиво, защото леглото е движима вещ. Брачното ложе обаче, т.е. тя може да се пренася, най-общо казано. Но брачното ложе на Одисей и Пенелопа е вкоренено дълбоко в техния дом. Той няма как да бъде отделено от този дом. Т.е. леглото там не е баш легло. Но пак ще казвам, ще се върна малко по-нататък към това и най-вероятно това, причината за това е именно неговата силна символика. Сега, аз виждам в това второто най-добро легло два варианта, по които да постъпим. Просто да приемем, че това е леглото, в което те спят и ежедневно използват за нуждите на съня. И второто е да си разиграем една метафизика на завещанието, в която да потърсим някаква друга причина, поради която да видим в този текст игра с наследниците. Защото другото е много лесно, нали, някакси индивидуализиране е веща, съвсем определен, нали, завет на легло и така нататък. Обаче, за да продължа тази игра с наследниците всъщност, за да видя някакво предизвикателство, бих го ситуирал в днешно време, както ви казах, за да вкарам закона за наследството. Представете си, че получите завещание, в което някой си завещава второто най-добро легло на съпругът си днес. Нали, какво иска да ни каже той, че е чел Шекспир, че наистина има второ игло, което той държи да отиде при съпругата му изцяло, защото има две деца, или просто си няма работа, а пък ние съдилищата сме ги напълнили с дела и него изобщо няма обърне внимание. В крайна сметка да си ги занимава тези неща, но в курсовете по теория на литературата. Нали, айде, моля се, напусни съдебната зала, за да разчистиш място за реални спорове. Какво прави той? Това е едно много сериозно предизвикателство според мен, което правото трябва да посрещне по някакъв начин. И сега аз тук ще използвам един член, сега, няма как да не цитираме. Може би тук малкото юристи, които виждам, ще ми веднага така продължат мисълта. Леглото е част от какво? От обикновената покъшнина. Обикновената покъшнина, и това го проверих, дали някой е писал за леглото, между другото. Писано е. И в учебниците да не казвам кои, защото тук няма нужда от такива референции. Виждам двама юристи. Има ли? Трима юристи всъщност. Мисля, че повече юристи няма, така че няма нужда да бъда толкова референтен. Но има в учебника основния по наследствено право, леглото е посочено като част от покъщината. Не е обяснено обаче дали има проблем при множество легла. Кое легло е покъщнина и кое не е. И обикновенна, забележете. Очевидно, първото най-добро легло, дали ще е обикновена, не по-скоро е луксозна вещ, особено за днешно време, така че не е обикновена, най-вероятно то няма да стане обикновена покъщнина. Но второто, което се използва ежедневни нужди, питово е това легло. Видяхме, че при Одисей то е супер необикновено, но всъщност за правото е обикновена покъщнина. Това е много важно, между другото. Но защо го казвам това? Защото член 12 казва, че наследниците, които са живели заедно с наследодателя, алинея първа, и са се грижили за него, получават в наследство обикновената покъщнина. Има продължение, не интересува. Значи наследниците, които живеят заедно с наследодател, каквато е жената на Шекспир, пък и неговия съвременен двойник, ще го получат по силата на закон. Няма нужда от завещание. Тоест този, който е направил завещание, защо е направил това завещание? Сега, разбира се, ако има някакъв проблем с многото легла, даже аз смятам, че ако наследница няколко, примерно детето спи в свое легло, съпругата спи в свое легло. Може да има три деца с три легла и те да са наследници. Обикновената покъщнина ще включва в такъв случай четири легла. Едно съпружеско и три детски. Нали? Тоест, можем да проблематизираме член 12 по начин, който юристите не са го правили. Нали? Може би. Но
защо той прави завещание, ако приемем, че има такова завещание, доста хипотетично наистина, но ако трябваше го направя това завещание, да стане реален казус, нали? Ако е нужно за целите на да стане това наистина юридически значим казус. Защото наистина, правото, казах ви, много лесно може да игнорира някои завещания. Като абсурдни, аз искам точно това да доведа няколко завещания до абсурд, да видя как се държи правото. Всъщност, след като обикновената покъщнина, т.е. правото е решило този проблем. Той е казал, обикновената покъщнина се получава свръх дял на този дял, който е по закон на човека, който наследява. Т.е. не е нужно от завещане. Няма проблем обикновената покъщнина, някакси ще се разпреди по закон. Разбира се, това някакси може би не е достатъчно удовлетворително, но за това трябва да има завещание, трябва да има заклинание. Т.е. трябва да има нещо, което да направи необикновенно това легло. Да го извади от обикновената покъщнина, ако щете. Макар, че тя наистина не е толкова обикновена, след като има специални разпоредби за нея. Тя е доста особено нещо, обикновената покъщнина. Тя е изключително силно натоварена емоционално и поради тая причина за нея има специален текст. Така че правото, вижте как влиза в само себе си в противоречие. Едно необикновено нещо, каквато е обикновената покъщнина, се нарича обикновено, защото е необикновено. И това е опита на правото да се справи с литературата в някаква степен. С тази особеност, която създава някаква иерархия, ред на вещите е в дома, което не е икономически. Първото и второто най-добро легло не се различават по стойността си, макар че биха могли да се различават и по своята икономическа стойност. Тогава нещата са лесни. Изваждам всички легла, оценявам ги с една експертиза и казвам, ето първо, второ и трето най-добро легло, защото аз под най-добро разбирам най-скъпо. Лесна задача. Но всъщност не това е задачата. Значи не е задачата най-скъпото легло. Най-доброто легло, това даже звучи като етически. Най-добрият живот, нали? Най-доброто спане, очевидно е. Най-доброто легло е леглото, което предлага най-добро спане. Или де да знам. Изпълнява телоса си по най-добрия начин. Пък може и друго да предлага. Но във всички случаи наистина става въпрос за една много специфична вещ, леглото. Която, пак казвам, и тук може би съвсем за кратко отново ще се върне на Одисея и Пенелопа, е център, може би център на живота на съпрузите. И в този смисъл изисква заклинание, изисква приемственост, иска предаване на, не просто на имущество, а някакъв смисъл. Сега разбира се, той както каза и Дарин, много точно, той е ориентиран, такъв възможен, отворен смисъл, но все пак е смисъл. Тоест имаме едно... И е живо дървото. И живо леглото. Да, леглото е живо. Това е много важно. То не е фиксирано. То расте. Нали, това може по някакъв начин да е алегория за именно този отворен, ориентиран смисъл. Леглото на Одисея и Пенелопа. Наистина това е едно от най-специфичните легла, според мен, в цялата история на митологията, литературата, може би. Тук да не се изказвам аз неподготвен, защото вижте, това е уникално място да ви кажа нашите събирания, на които да се нагледате на хора, които не разбират от литература, да говорят за литература и може би обратното. Така че ще има това, но според мен това сговаряне между правото и литературата, което ние започнахме с Дарин да правим и в подкаст серията и с Камелия, според мен е доста продуктивно и се случва, което е изключително радостно за мен. Така че живото легло на Одисея и Пенелопа е второто най-добро легло. И именно то, а не най-доброто, е най-специално за съпрузите. Той има една необикновена вкорененост, която изисква завещание. Т.е. нуждае се от изричното слово на наследодателя. Независимо, че то може да премине по специални правила и по силата на закона. Т.е. има нужда, има някои неща, които се нуждаят от това завещание. Очевидно, те не се нуждаят от завещанието като юридически акт, защото ефектът му ще бъде постигнат и с някои законови средства, може би, в повечето случаи. А се нуждаят от него като литературен акт, като акт на смисъл, като предаване, като някакво послание. Така че леглото, второто най-добро легло, е едновременно обикновено, наследява се по закон като обикновена покъщина и необикновено носи допълнителна символна значимост и изразима чрез словото на завещанието. Както и едновременно необикновено различава се от значително от останалата покъщина, която се състои от движими вещи, тъй като за разлика от нея той е неподвижно вкоренено в дума като символ и обикновено има го във всеки дом, тъй като задоволява битови нужди и се използва ежедневно. Тоест, второто най-добро легло отключва всъщност тези литературни измерения на завещанието като литература, защото то заслужава
да бъде предмет на завещание, макар и това да не е нужно от юридическа гледна точка в много от случаите. Добре, да приемем, че второто най-добро легло е една сериозна провокация, която може би и аз си я измислих. Шекспир може да няма нищо общо с това. Но нека си измисля още едно. Вече тук наистина Шекспир няма нищо общо. И това е третото най-добро легло. Какво ще стане, ако същото това завещание вече не е просто метафора, макар че може да е нещо съвсем конкретно, както се оказва в 17 век, ами е просто безмислица. Аз завещавам третото си най-добро легло, защото съм по-добър от Шекспир и съм по-остроумен. Но го завещавам. И това завещание е саморъчно, с подпис, с дата. Всичко, което трябва да направя като форма, съм спазил и това е моята последна воля. В моята къща наистина има 4 легла. Изпълнителят на завещанието, което е в началото на всичко, макар че със сигурност ще му е мъгла моето завещание, какво трябва да направи и трябва ли изобщо да занимава с това завещание? Не кажа, той е завзек тук. Изобщо няма да се занимавам с подобно завещание. Това не е завещание. Това не е литература. Това е литература. Или даже не знам дали е литература. Нали, това е някаква провокация. И тя е вече провокация, даже аз бих казал в някаква степен, не само към правото, което трудно би е приело, но е провокация към самата литература. И тук вече не е игра с наследници, а според мен е игра с читатели. Но какво може да означава третото най-добро легло? Тоест, ако се опитаме все пак да следваме принципите на правото, които ви казах, че са изключително загрижени за това да запазят последната воля на завещателя. Тоест, трябва да се опитат да спасят това завещание. А не просто да кажат, това са глупости. Нали, то може да е написано с кръв. Нали? Нали, тоест, може да е много важно или пък хвърлено някакъв, ако е между дали е унищожено, как това са други, да не влизам, че стане сложно. Защото завещанието наистина трябва да оцелее до смъртта по някакъв начин, да не бъде отменено, а това може да стане с различни актове. Но нали, наистина да се появи тогава, когато отсъства неговия автор. И тук Дерида наистина е много силен в тезите си и за литературата, и за завещанието. Но ако ние подходим по този начин и се опитаме да спасим едно завещание, което завещава третото най-добро легло, какво бихме могли да направим? Нали, всъщност ние бихме могли да оценим леглата. Кое е това трето легло всъщност? Айде, първото е ясно. Има някаква историческа, може би, този човек е чел Шекспир, най-вероятно е запознат добре с неговите завещания. Има предвид това. Тълкуването, между другото, на последната воля е нещо много специфично, защото има правила за тълкуване в правото. Разбира се, това са едни от най-важните правила, но при завещанието е по-специфично, защото наистина това е последната воля и човека го няма. Тоест не може да получим автентично това, което е казал. Изобщо, обаче, дали той някога може автентично да каже какво е казал, е друг въпрос, за който Дерида отговаря. Ясно всъщност, че не, това е една така теория за криптата, за която питах Дарин днес един текст, който също бих казал, че познавам добре, но е гробището на Луис, нали, така се каже, това е есе на Дерида, в която една много специфична френска дума се опитва да покаже именно тази невъзможност до някъде, колкото разбрах от прочета на този текст на английски, текстът е да бъде усвоен до края. Така че, ако приемем нали, тази крайна невъзможност всъщност да открием изцяло смисъл, все пак не, може ли да спасим нещо от това, което е казано? Тоест, можем да преценим отново стойността икономическата и да кажем третото това, което е най... Или пък третото това е най-последното. Това е малко като най-малкия син, третия син. И това е някакво символно. Ето, завещавам ти най... Искам да кажа нещо на този, на който го завещавам. Че ето, на теб са задълженията, трудностите или... Някакво послание, нали? Някаква... Това не е шега, нали? Приеме, че не е шега, защото ако приемем, че е направено на шега завещанието и друг път сме си говорили в подкаста, че правото не обича с него да се шегува. Всяко изявление е казано на шега е юридически релевантно. Тоест правото спира да слуша. Ако някой се шегува, колко тъжно, нали? Но факт. Може би има случаи, в които може да спасим юридически шегата, но шегата наистина е, може би в процеса, в съдебния процес може да се шегуваме и там има някакъв, но няма да се отбележи в протокола. И трябва много внимателно да го направим, защото може да се окаже, че това е неуважение към съда. Така че във всички случаи приемаме, че това не е шега, а има някаква сериозна причина този човек да го е направил. Може би иска да каже нещо, да даде някаква загадка на този човек, да му каже, ето аз, помисли си защо за Бога ти завещах третото най-добро легло.
Нали? И ето ситуация, в която аз не знам дали изобщо завещавам и завещавам ли нещо, когато слушах Дарин. Нали? Нали, не се ли само от мене завещата? Какво завещава той? Той знае ли изобщо какво завещава реално? И това трето легло има ли значение, защото това е част от тълкуването на волята? Дали към момента на извършване на завещанието, което може да е 10 години преди смъртта му, или към момента на смъртта му? И то третото може да се е променяло в тези 10 години между завещанието и смъртта няколко пъти. Кое е завещание? Кое е третото най-добро завещание? Всъщност, възможно ли е да разберем кое е като конкретно, ето, като завет, нали? Или наистина става въпрос за рефериране към забравените вещи. Нали, по-висок поетически смисъл, нали, ето, висша литература, нали, някакъв скрит смисъл. Това е загадката на знаем кой. Трябва да я решим, тая загадка, за да можем, нали, да продължим след смъртта с последната воля на завещателя. И тази загадка, която може би би ми било много интересно как би разсъждава юрист, пък и, нали, човек, който е литератор върху това. Но дали ще намерим някаква котва за смисъл всъщност, някакво устойчиво интерпретиране на този израз, третото най-добро легло, или всъщност това може да оцелее само като литературна провокация, насочена към самата същност на смисъла. Както юридическата интерпретация на завещанието, така и неговата метафорика. Защото провокацията към правото има и при второто най-добро легло. Но все пак там, макар да изглежда двусмислено, все пак реда на вещите може да разкрие някакво значение, което би довело до изпълнение на това завещание. Тоест изпълнителен оно завещание на второто най-добро легло има по-голям шанс дори и днес. По времето на Шекспир със сигурност не е представлявало проблем. Аз го деконтекстуализирам, разбира се, за да може да го превърна в метафора второто най-добро легло. Но третото вече има, освен към правото, има една според мен така сериозна провокация към литературната част на завещанието. Към завещанието като литература, защото то си е хибриден акт със сигурност. Въпросът е, че то би могло да отрече и дори метафоричния смисъл на завещанието. Аз мога наистина да оставя едно абсурдно завещание. Не на булшит, както има автори, които се занимават с това понятие. Мога да направя едно завещание с тази единствена цел, нали, да си играе с липсата на смисъл. Нали, буквално завещанието като отказ от метафора, отказ от литература. Веднъж съм се отказал от право, но втори път се отказвам от литературата в завещанието, което съм направил. Защото ако първото най-добро легло е символ на гостоприемство, а второто на интимността на брачната връзка, то какво би могло да символизира третото легло? Не просто, нали, няма лесен отговор на този метафоричен смисъл, а може би целта му е да ни покаже, че няма смисъл. Завещателя отказва на читателя всъщност и на наследника възможността да намерят такъв дълбок смисъл, макар че ги заблуждава, вкарва ги в някакво объркване и в крайна сметка може да се разочарова. Представете си, ваша роднина да ви остави подобно завещание. И може и да е още по-така брутално. Нали? Но така или иначе, това е някаква екзистенциална провокация ала Камюле. Нали? Светът е абсурден. Живейте с мир. Нали? Аз приключих, но вие оставате. Или просто няма смисъл. И идеята ни е да покажем, че символите са празни. Нали? Смисълът е невъзможен и абсурден. Някаква деконструкция едва ли не. Нали, всъщност никакъв потенциален смисъл не носи. Не просто отворени, ориентирани възможности за смисъл, а точно обратното. Никакъв смисъл няма в това завещане. И мой голям въпрос е, това завещане ще оцелее ли като завещане? Тоест, може ли завещане да съществува отвъд правото, нещо повече, отвъд, може би, смисъла, отвъд литературата? Макар че все пак литературата, според мен, е по-способна да се справи с подобно завещание. Може би даже няма да има никакъв проблем. За разлика от правото, което със сигурност ще бъде блокирано при едно такова завещане. Не, то ще се опита да... И може би ще намери смисъл в трето. Най-накрая ще дадат едно трето легло от някъде, ще го измъкнат. Но, нали, до това обаче дали е било смисъл на завещанието? Дали това е било завещанието? И в този смисъл аз не искам да влизам, тъй като стана по-дълго в тази интерпретация на Дерида за следата, която оставяме и не може да бъде разчетена.
нали, това скрито наследство, което е толкова скрито, че всъщност го няма. Но ми се струва, че завещанието, и това е нещо, с което приключвам, завещанието е един от, може би, най-силните инструменти, чрез които в правото може да се работи с смисъла. Не случайно в България юристите много се страхуват от завещанието. Това е една скоба, ще ми се наложи да отворя, за да разберете защо го казвам. Всички актове на разпореждане в случай на смърт са, тъй като това не е открито наследство, се смятат за нищожни, с изключение на завещанието и може би още един мога да намерим акт. Тоест, ако човек се разпорежда с оглед на смъртта си по някакъв начин, с изключение на завещанието, това не е добре. Това е накърнява добрите нрави, защото той винаги ще бъде жив. Нали? Това нарушава неговата представа за това, че той е жив човек и някой може да се облагодетелства от смъртта му, ако ние сега почнем да се договаряме за нея, и затова завещанието трябва да е единствения акт и то трябва да е много обрано. Тоест за смъртта не трябва да се говори много, не трябва да се комерциализира, да се вкарва в гражданския оборот тя като някакъв факт, който ще раздвижи имущество, защото това може да създаде заинтересовани от вашата смърт лица, каквито винаги са наследниците. В този смисъл правото много внимава с всякакви разпореждания в случай на смърт. И правото в България, за разлика от други, откъдето идва Шекспир, между другото, правни системи, е изключително обрано към завещанието. Завещанието е, даже то имаше времена, в които не можеше да произвежда изцяло своето действие и все още не може. Има запазена част. Наследниците по закон това легло могат да го атакуват, ако е било единственото. Не знам, първо, второ, трето, което си изберем. Имат запазена част и могат да, макар че ако е по къщина, може би ще го спасим. Но това е чисто технически и юридически въпрос. Но завещанието наистина е, как да кажа, блудния син в наследственото право в България. И то има причина да е такова. Именно заради неговия, според мен, огромен, бих казал дори деструктивен, деконструираш литературен потенциал. Благодаря. Има и едно друго завещание, което Шекспир оставя на гроба си. И то гласи следното. Приятелю добър, на Бог се позовавай. Прахът заключен тук, случайно не смущавай. Проклет да бъде този, който отлости свещените ми кости. И всъщност, понеже има загадка, имало ли го е, нямало ли го е Шекспир и така нататък, в един момент ЮНЕСКО в една от кръглите годишнини от смъртта на Шекспир си каза, бе, дайте да разкопаем гроба му, да видим какво има там, нали? И си казали, да, редно е вече това да се случи. И предприели така това решение, обаче някой трябва да го изпълни. И проклятието на това завещание стои. И те си казали, ами не искам аз. В крайна сметка гроба на Шекспир не е отлостен. Така че това заклинание, наистина като заклинание, седи, пази криптата, наистина не е отворена. Срумиш се нещо много важно, като говорим за завещанието, това, което чух преди малко, е, че особено с Уилям Шекспир, нали, съкратено неговото име е Уил, което е и думата за завещание, но и думата за воля, за желание. Има един негов сонет, който си играе изключително много с този момент. Тоест, той реферира към собственото си име като will, като завещание, като воля. И тук стигаме до този момент, който вече и Дарин каза, че всъщност в самото завещание имаме нещо, което е събитийно и това е името. Нали? Това е името, което под някаква форма е събрано в подписа, датата или ръкописа. Аз ще се опитам да бъда максимално събрана, така че да имаме малко време и за дискусия, понеже много любопитни неща се отвориха, като ще въведа два екстремни случая и в някакъв смисъл и два най-очевидни случая за завещание в литературата. Тоест, наистина се появява този акт в литературата и единия е
от Уилям Шекспир. Наистина, може да се сетите за една от неговите трагедии, където стария суверен събира своите трищерки и казва: казвайте, тук сега ще се обезвластявам, ще дарявам своето власт и своето завещание, но искам нещо насреща. Тоест, тук имаме малко различен казус, защото той не го написва това нещо, а го изрича и то приживе. И има някакви условия или тежести, които Краулиер казва към Горнила, Кордели и Регана, а именно, че нали, кой най-много го обича, кой най-много ще се грижи за него и така нататък. Въпросът е кой ще засвидетелства най-много любовта му. Тоест има някакси такова наддаване. Ние може да го преведем в настоящи термини, ще ти завещая сега това и това, но ти ще направиш, ще се грижиш за мен, докато това се изпълни. И въпросът е по какъв начин би могло направено приживе завещание да бъде отменено. Това е любопитен въпрос, съвсем директно. Трябва ли да има нотариус или не? И ще кажа защо. Ако човек, нали, не като при Краулиер, но все пак си го е написал, но все пак иска да си го отмени под някаква форма. Или може би просто го изхвърля, написва ново, но ако е нотариално заверено, вероятно трябва отново да се стигне до тази инстанция. Така че единият случай, екстремен, е свързан с едната крайност, е когато в произведението имаме налично завещанието и то ни е казано. Краулиер казва, че една трета дава на Горнила, една трета на Регана и нищо не дава на Корделия, защото мълчи като, нали, завършете си го както искате, но мълчи. Нали, някак си неприлично мълчи. Тук, разбира се, има една игра пак с речевите актове, която е разигравана в интерпретациите и в нейните реплики настрани, че ако говоренето е до такава степен изпразнено от смисъл, както Горнила и Регана го изпразват, то тогава онова, което е по-добро за свидетелстване на любовта, е всъщност мълчанието. Тоест, когато думите са до такава степен риторика, то натоварения акт може да се окаже не говоренето, а мълчането като речеви акт. Нали? Само че Краулиер не го разчита, не го чува по този начин. От Краулиер скачаме в 19 век. Цялата литература на 19 век, романа на 19 век, реалистичния роман на 19 век, може да го видим като особена игра с наследство. Има, къде има, къде няма завещание. Значи, сестрите Бронте, Дикенс, Балзак, къде ли не, това се появява. Аз имам един от тези случаи, Брулени хълмове. И всъщност, ако Брулени хълмове сте свикнали да го четете като по-добра или по-лоша любовна история между Катрин, старата, така ще викам, Арншоу, и Хитклиф, това е защото сте гледали разни екранизации. Всъщност, това е брутална история за завещание и наследство. Целият роман е това. Мисля, с много сложни стъпки това се случва, но целият роман всъщност се придвижва. Какъв е проблема обаче и защо е на другата крайност, ако Краулиер е в едната крайност на завещанието в литературата, в смисъл, че ние чуваме какво Лир завещава, то в Брулени хълмове Хитклиф в един момент казва репликата: да, но в завещанието няма такава клауза. Нали? Все едно няма да стане това, няма Катрин младата да насреди най-якото, най-богатото имение, Trash Cross Grange, защото няма такава клауза в завещанието. Само че лошото е, че не може да го проверим. Все едно има я тази реплика, тя ни е разказана от една от разказвачките, от ненадежната разказвачка Нели Дин. Този термин е на Уейн Булт и е много популярен, ненадежден разказвач, но тя ни представя цялата история, тя ни представя разговора си с Хитклиф. Хитклиф ни казва какво има или какво няма в завещанието, но завещанието липсва. Тоест някак си малко не може добре да проведем
юридическия процес, а такъв имал и казуса, който се обсъжда в края на Брулен и Хълмове, е заради серия от актове, които Хийтклиф предприема в своя план за отмъщение, така че ние може да четем Брулен и Хълмове като отмъщението на Хийтклиф, движено между нагона и закона. Нагона е нагона му за отмъщение и това е, което го движи, но все пак той на няколко пъти доста добре се съветва с закона. Казуса, който се отваря на края на Брулен и Хълмове, е младата двойка на младата... Не ми се иска да въвеждам, понеже имената са доста подобни и объркани, но така да го кажем, на младото поколение истински влюбени, на Хертън и Кати Линтън, на младата двойка. Дали те ще успеят след деструкцията на поколението на така да го кажем, родителите си да наследят и двете имения, или всичко ще загубят? Някои от интерпретациите са, че те, парадоксално, въпреки че Хийтклиф успява, идвайки като един, в някои интерпретации казват, че е циганин, нали? Някакъв абсолютно отпаднал сирак, който е приютен от стария Ерншоу да дойде, усиновен, нали? От това да бъде никой, нали? Абсолютно безправен субект, в смисъл, че няма нищо свое, няма родители, той в един момент се оказа с две изключително големи имения, притежател на тези две имения. И романа показва как той го прави, нали? С една серия манипулации, как се здобива с имението на своя благодетел, с Брулен и Хълмове. Това е по-лесно да се проследи и е доста конкретно. Брулен и Хълмове е имот, който фамилията Ерншоу притежава от началото на 16 век. Ерншоу е абсолютен собственик и точно както и Ставро каза, няма нужда от завещание. Той ще бъде, това Брулен и Хълмове ще бъде наследено по закон от неговия син, от неговия най-голям син, който е Хийтклиф. Така че Хийтклиф получава Брулен и Хълмове по право, а не чрез завещание. Тук обаче неговата... В Брулен и Хълмове хората мрат като мухи, нали, някакси много лесно умират с пополовини изречение. И Хийтклиф не успява да се справи добре със смъртта на своята съпруга, започва да пие, играе на хазарт, което, така да го кажем, нашият отмъстителен протагонист, протагонист Хийтклиф, насърчава този наследник да продължи да пие да играе на хазарт, докато в един момент се оказва, че трябва да вземе заем и от кого да вземе заем? Взима от Хийтклиф. Тоест, този, който притежава Брулен и Хълмове, задлъжнява и взима кредит от Хийтклиф. И той не може да си плаща кредита, така че в един момент, макар че той още е жив, всъщност господар на дома става Хийтклиф. Гостът бе станал господар на Брулен и Хълмове, той се беше настанил там здраво и доказа на адвоката, който на свой ред доказа на господин Линтън, че Ерншоу бе заложил всичките си земи за пари, за да задоволи страстта си към хазарта. Той бе ипотекирал имота си на Хийтклиф. По този начин Хертън, сина, който трябваше да бъде най-богатия човек в околността, бе сведен до положението на пълна зависимост от смъртния враг на баща си и живееше като слуга в собствената си къща, лишен от правото да получи надница и съвсем неспособен да се защити, понеже нямаше приятели и не съзнаваше, че е бил онеправдан. Тоест този син на играещия хазарт собственик на Брулен и Хълмове в един момент се оказва унеправдан, взето му е, нали, на него е отмъстено. Сега, кое движи в такава степен Хийтклиф, нали, показан като
в разните версии Ралф Файнс с развени коста си сред брулените хълмове, като нали, големия пич. Нали? Но всъщност какво е причината той да е движен от такъв агресия, от страст към разрушение, от желание да разруши най-близките си. Всъщност това е един момент, в който той чува, не дочува, но неговата възлюбена, още от деца. Всъщност това е един много момент, интересен момент, как от деца те стават Катрин и Хитклиф, стават големи и някак си обаче продължават един с друг да се държат като в детски игри, така да го кажем. Но те или иначе той подслушва в един момент и чува, че Катрин се колебае дали да избере Ерос или култура. Ерос е Хитклиф, а култура е да отиде в голямото, още по-голямото и красиво имение при Едгар Линтън, в другото имение Тръшкрос Грейдж. И там някакси нравите са окултурни, хората са възпитани, не си крещят, четат книги, има голяма библиотека. Въобще там е културата, нали? И тя си казва, бе, с той какво ще си говоря? Нали? Хубаво, хубаво там за функцията на леглото, но с какво ще си говоря с този? Той обаче и продължава изречението си в положителен смисъл в крайна сметка за Хитлер, но на него това му трябва. Траска, защото подслушва, траска вратата, тръгва си и изчезва. Тук пак няма, има бяло петно в романа какво се случва, но се връща като доста богат и доста юридически запознат какво трябва да прави, с доста ясен план за отмъщение. И тогава придвижва това, така да го кажем, встъпва в право на към брулени хълмове, но има план как да наследи и другото голямо имение Тръшкрос Грейндж. Тук се влиза в една поредица от така пак бракове и сложни манипулации, в което има един особен казус, тъй като Хитклиф решава и се жени, това е плана му за отмъщение, за сестрата на онзи, когото Катрин е предпочела. Катрин се жени за Линтънови, които са по-богатите, културните и така нататък, и той решава, че ще вземе сестрата. Взима сестрата, нали, тук отново по завещание сина държи правата на голямото имение. Този син се нарича Едгар. Но въпрос е при неговата смърт, и това е един от казусите, при неговата смърт по това време в правото, не би ли трябвало, тъй като той няма синове, а само дъщеря, младата Катрин, то тогава имението да отиде към сестрата и към нейните наследници, тъй като тя има мъжки наследник. Това е един от правовите казуси. Всъщност интерпретаторите, които четат брулени хълмове през този правен казус, посочват, че Емили Бронте е изключително добре запозната с законите за недвижимостта, за собствеността и за актовете на завещание. И пак има известни казуси, тъй като тя гледа нещата по актуалните закони, а действието се развива около 30-ти на години преди това. А има известни промени, които примерно акта за завещанието е променен от 1837, тя пише романа и 40-та, но някак си спрямо него сякаш задвижва героите си, които събитията се случват около 1800-та година, грубо казано. Така че отново има право в казус по актуализацията на определени закони, но отново въпрос е, който стигаме, дали, така да го кажем, сина на Хитклиф няма да получи това голямо имение. И тук идва един от хитростите отново. Нали? Хитклиф продължава със своите манипулации. Той заключва
дъщерята на своята възлюбена Катрин и я принуждава да се омъжи за неговия син. И цялото това нещо, ето, какво той казва на тази разказвачка Нели Дин: намеренията ми не биха могли да бъдат по-честни, рече той. Ще ги разкрия напълно пред вас. Искам братовчедите да се влюбят и да се оженят. Постъпвам щедро спрямо господаря ви. Неговото девойче, младата Катрин, няма какво да наследи, но ако изпълни жена, желанието ми се омъжи за него, веднага ще обявя за своя сънаследница наред с Линтън. Какво се случва? Този Линтън омъжва за Катрин, при което тук имаме един типичен момент, който взема жената, взима и покъшнината, и това е много иронично е показано, в който Линтън е някакси такъв хем възпитан, хем изключително агресивен в това, че трябва да встъпи във владение на жената и всичко нейно той трябва да притежава. Ето какво казва той: Катрин винаги говореше за имението Гренч като за своя къща. Тя не е нейна. Тя е моя. Татко каза си, че всичко, което тя притежава, е мое. Всичките хубави книги са мои. Тя предложи да ми ги даде и тях, и хубавите си птици, и понито си Мини, ако намери ключи от нашата стая и пусна да излезе. Но аз си казах, че няма защо да ми ги дава. Те всички са мои. Всички. Тогава тя се разплака и извади от пазвата си малък медальон и каза, че щяла да ми го даде и него. Два портрета в златен медальон, от едната страна майка и от другата чичо на млади години. Това беше вчера. Аз и казах, че и те са мои и се опитах да ги взема. Но каквато е злоба, тя не ми ги даде. Блъснаме, та чак ме заболя. Аз запищях, това изплаши. Тя чу, че идва татко, Хитклиф, щупи скобите, раздели медальона и ми даде портрета на майка си. Другите се опита да скрие, но татко попита какво остава и аз му обясних работата. Той ми взе моята половинка и заповяда на нея да ми даде своята. Тя отказа, той я повали с един удар, откъсна половинката от медальона от веришката и я стъпка с крака си. Така че всичко, каквото Катрин притежава, притежава и този Линтън, който и тук е следващия ход. Сина на Хитклиф заболява, той е много слаб и му предстои да умре. Тоест, вижда се, че нататък ще умре. И идва до един момент, ето тук има две завещания, които се обсъждат съвсем конкретно. Едното е завещанието на Линтън, на сина на Хитклиф, а другото е завещанието на съпруга на старата Катрин, Едгар. Тъй като, нали, тяхната дъщеря е младата Катрин, и Едгар вижда страстта на Хитклиф да завладее всичко и затова решава да смениш завещанието си. Нали? И в това завещание да остави наследството направо на Катрин, вместо да го остави, извинявайте, направо на Катрин, защото ако го остави направо на Катрин, Хитклиф през сина си ще го притежава, ще го завладее, той да го остави на опекуни. И по този начин тези опекуни да трябва да държат. По този начин Хитклиф нямаше да може да сложи ръка на имота в случай, че Едгар умре. И тук идва един момент, в който Едгар вика нотариуса Грин, да дойде, викат го, той казва, че в момента малко е заед и има неотложна работа, ще дойде на другата сутрин, разбира се, в това време Едгар умира и се оказва, че Линтън е вече адвокат на Хитклиф, тоест, така да го кажем, е някой, към който Хитклиф се е обърнал. Тоест, ето това, което може да изведем, е, че промяната на завещанието на Едгар не успява да се случи, защото той не намира надежден нотариус. Тоест не успява, значи ето имаме писмено завещание, то не успява да се промени и в този случай всичко или това голямо имение, второто имение, Треш Крос Грейндж, е получено по наследство от младата Катрин. Тогава разбира се, този, който го владее, е нейният съпруг, сина на Хитклиф, Линтън, ама той предстои да умре. Тогава, тук има отново бяло петно, в което Линтън е оставил завещание,
И в това завещание се казва, че няма нещата да притежават неговата съпруга, а Хитклиф. Това е нещо, което вероятно е насилен Линтън да направи. Това отново не е казано съвсем директно, нали, представено е, така да го кажем, като изпуснато, но Хитклиф ни казва, Хитклиф се качи веднага да покаже завещанието на Линтън, който завещава на баща си цялото си недвижимо имущество, както и това, което някога е било нейно. Нещастникът бил заплашен или подлъган да извърши това през едноседмичното отсъствие на Катрин, когато умря чичума. И така нататък, и така нататък. Какво следва от това? Че всичко това се случва, защото Хитклиф не може да притежава старата Катрин и затова той решава, че ще притежава всичко, каквото тя има. Тоест, акта на отмъщение, след като аз не мога да те имам, ще имам всичко това, което, заради което ти не ме предпочиташ. И всъщност, стигайки до това да вземе онова голямо имение, Треш Крос Грейндж, е да види, че тя е направила грешен избор, макар че тя отдавна е мъртва и така, така нататък. Това, което се появява като казус е обаче какво става след смъртта на Хитклиф. Тъй като, според някои от юристите, които четат романа, тъй като неговия законен... Дали, въпросът дали всичко отива в така младата влюбена двойка, Кати и Хертън, който, така да го кажем, е естественият наследник на Брулени хълмове, т.е. дали, така да го кажем, има хепи енд, младата двойка успява да заобиколи страстите на предишното поколение, в крайна сметка след смъртта на Хитклиф те се събират, женят се, но въпросът е, че тъй като нито един от тях не е пряк наследник на Хитклиф, в този случай двете имения би трябвало да отидат в властта на английската кралица. Така че те, някои от тълкователите казват, че горките млади не знаят, че са абсолютно безимотнени, без никакъв имот. И Брулени хълмове, и Треш Крос Грейндж отива, нали, някакси като обществен, за обществена полза. Така че поуката в тази работа е да се допитваме до надежден нотариус. Когато правим нотариални завещания, да не разчитаме, ако нещо е заед този, до другата сутрин може и да е късно. Сега да отварям да... Всем един въпрос за Дарин, едно предложение, което ми е много интересно от човека, какво мисли. Въпросът ми се отнася за политики на приятелството. Си изслуши, я спомена. Аз още не съм я чел. Тъй, че не знам какво Дерида и дали бъде поправи, дали проблематизира отношението между Лапуати и Монтеп. А и тук ще дойде моето предложение. Динамиката между тези две фигури е преинтересна в контекста на сегашната тема, тъй като Монтен не само наследява нещо от Лапуати, а именно неговата библиотека, но и той е изпълнител на неговото завещание. Като ми свърши много интересен начин да се връзва с въпроса на Дарин, кой е изпълнителя и какво се случва с него. Историята по завещанието също е преинтересна, тъй като има едно такова отношение малко като на Платон към Сократ, тъй като ние знаем за ситуацията на наследяване през историята на Монтен в писмо до баща. То е много психоаналитична цялата ситуация, много интересна, но Монтен разказва на баща си в писмото, че неговият приятел на смъртния си одър го е помолил
да му даде място. Доне му он глас. И Мутен разиграва всъщност тази апория, която ти много добре описа за отсъствието, как изведнъж започва да преследва, да хонтва присъствието. Тъй като Мутен в първия момент е шокиран и му казва, какво говориш? Ти си тук, ти имаш място, как ти казва ти там място? И приятел му казва, не, ти не ме разбираш в момента, моля те, на всяка цена ми дай място. След това малко продължава цитата с един там метафизични, много патонистически, леко хомоеротични рефлексии за как душите им ще са преплетени вечно, но то завършва с обичайна. Това е един от начините да му даде място. И съответно има такива интерпретации, които казват, че Монтен практически дава място в езика, така се каже, в символното, на своя приятел в своите есета. Това се случва в приемно постава на приятелството, където той директно казва, а не, аз всъщност не съм първият есеист. Първият есеист, и той беше много гениален и прекрасен и така нататък, и моят добър приятел Лаго е ти. Разбира се, става абсолютно реконструкция, на която да, няма как да сме сигурни как да третираме. Но там, на където някакси бия, е, че ти много добре определи завещанието като ориентирани възможности за смисъл. Но се чудих дали няма още нещо друго. Дали не можем да мислим за завещанието и като завещание на самия акт, написане на завещание. Ако трябва да прецизирам, ако би казал, моля мислим завещанието като завещание на техниката, която превръща отсъствието в език. Не непременно в смисъл, тъй като както ми се стори, че Ставро добре показа с третото легло, едно завещание може да се разпадне в безсмислие. И може би за да обобща, някакси няма ли този момент, че ние завещаваме писането като практика. Ние завещаваме завещанието като някаква техника. И всъщност Монтен, поети, поне в начин, по който разказва Монтен, му завещава как работи това. Как ти да превърнеш отсъствието си, фантазма си, в известен смисъл той му завещава този фантазъм, как да превърнеш отсъствието си в език, някакво присъствие. А именно, като казва, обичай, което Монтен след това, рефлектирайки си, казва, ето сега вече като го нямам, но аз продължавам да го обичам, изведнъж присъствието на Монтен в този свят се заразява с отсъствието на поети и той го превръща в език, в есетата. И бих казал, дали няма пета категория в твоята таксономия, именно литературата като практика, завещаването на практиката на писането, техниката да превръщаме отсъствието в език. Ами, това е много впечатляваща интерпретация и страхотно изказване. Аз го приемам напълно. Жалко, че Стоян излезе някъде от тези. Мислих да... ето го. Мислих да ти отговоря, като препрати към това, което той каза. Първо, Дерида, разбира се, говори за Монтен, за приятелството и за това известно легендарно приятелство с Лабуети. Но не коментира по спомени това, което ти в момента разказа. Аз обаче едно ти добавям от другаде. Като в моя отговор ще задам въпрос към Стоян. И Стоян се питаше за третото най-добро легло и казваше какво ако това не е някакъв скрит смисъл, метафоричен или друг, а е провокация към литературната част на държавата, не само към правото, а и към литературата. Какво ако тук нямаме никакъв смисъл?
не метафоричен, скрит, изместен, загадъчен, никакъв смисъл. Дали тогава ще оцелее завещанието, питаше Стоян, отвъд правото и отвъд литературата. И аз започна отговора си към теб с тази бележка. Ако третото най-добро легло е това, то ние имаме нещо израза трето най-добро легло, сме този израз, езиков израз, като притежаващ смисъла, че нещата или този израз няма смисъл. Тоест това не е просто нямане на смисъл, а това е смисъл, че няма смисъл. Което е различно. Когато говорим за безсмислието, ако караме някой да се докосне до безсмислието, това е смислено. Което означава, че трето най-добро легло неизбежно е фигуративно. Дори това да е фигура на безсмислието. Нещо, което, да кажем, ако се въртим около Дерида, Батай, Дерида, се обсъжда през общата икономия. Когато ние се докосваме до пълното разпръсване на смисъл, до това, което никога не се връща, но все пак по смислен начин. Но освен това, значи първо, това, че няма смисъл е неговия смисъл, но освен това има материален остатък. Тоест, както и да го мислиш, ако не е недействително завещание, тоест, ако не е, ако го разбирам правилно, все пак трябва да се каже, ето това е за теб. В пълната си безсмислица. Така че, първо, имаме докосване до безсмислието, което е смислено, и второ, имаме материален остатък. Нека да е материален остатък на безсмислието, но... И тогава се оказва, че не може да има от гледна точка на литературата и си предизвикателство. Не може да имаш напълно безсмислено изказване в литературата. Но примера, който Стефан даде, е много предизвикателен, защото показва нещо допълнително. Ти попита дали при завещанието не може да се завещава самия акт на завещаване. Писането като превръщане на отсъствието в език. И аз бих казал, че да, но примерът е много специфичен и важи с оглед на много конкретен човек. Може ли това да го мислим генерализирано за литературата? Според мен по-скоро не. Например, четем Врулини хълмове, интерпретираме по различен начин завещателните борби, сблъсъци, проблеми. Кого би накарало това произведение да направи крачката отвъд? Трябва да е някой много близък. Трябва да е някой, който на когото това да каже обичай ме. Това да е приятелска връзка, някакъв ти филия, която да задейства тези думи по този начин. И затова аз приемам литературата като практика, може да се предава в наследство, но това е сякаш пункт, в който литературата става придобива уникален адресат. И в този смисъл спира да бъде литература. Ако литературата се наследява като практика, това е само през една точка, в която тя спира да бъде литература. Така ми се струва. Само там ще може акта, който ще превръща отсъствието в език, да бъде приет. Не като обща препоръка, пишете, защото и аз пиша добре, пишете и вие добре, да играем с своите фантазми, а като наистина много личен и интимен начин да се докоснем до някого и да му дадем нещо през отсъствието си.
Въпросът ми към Стоян. Може ли се пак да вземем този въпрос от колегата? А, да, добре, добре. А, да. Въпросът ми е най-общи, кой да го разбра. За безмислите. Е, да, да. Благодаря, господин, за много интересни лекции. Мисля, че има въпроси към Дарин, защото касае това да мислим за литературата като завещание. Чуваме дали сте съгласен с това, че може би има една много голяма пречка да мислим за литературата като завещание, която много ключва. Която е, че, както споменахте, завещанието е нещо, което може да покажем. Мисля да се занимава с апартамент на Павло и каже завещанието, но литературата е особено мислим за нея. Нещо, което за нас подобната литература може би нещо по-общо на някаква конкретна книга, като че ли нещо, с което не може да избягаме, нещо, с което сме заседнали. И по принцип, нали мислим за литературата като нещо, като подарък, което сме получили от миналите поколения, обаче може би мислим за нея като с нещо, което ни ограничава, може би рядко мислим за това. Но, например, литературата, която сме наследили, нали, диктува начин, който мислим за света като цяло смисъл. Гледна точка на персонажи, език, асоциациите, които правим с език и така нататък. Например, всеки път, който спомена на литературен кон, нещо такова, няма как да не се направи асоциация с Илиада. Тоест с Илиада. И дали, ако приемем, че литературата може да бъде също някакви. Не само нещо, което позволяваме, възможности със смисъл, но може би нещо, което някой би си искал да може да се освободим от цялото това наследство, тежко наследство, пред сме. Тоест, дали литературата не е по-скоро нещо завещание, което може да се измъкне, не може да откаже. Да, аз мисля, че, че Камелия и Стоян ще дадат да вземат отношение към този въпрос и имат какво да кажат. Аз това го подсказах. Според мен литературата, ако я мислим като завещание, е много странно завещание, защото много трудно най-малкото може да се откажем от него, но сега не може да ми изясни какво означава да се откажеш от завещанието, тъй като това не е. То има специфичен смисъл в правото. Все пак, изглежда, че има начин да се откажем от литературата като завещание, просто като не четем. За част от нашите колеги, които са преподавали в покрай практиките си българска филология в училищата 5 и 8 клас, това е, така да се каже, очевидност. Много хора са отказали завещанието на литературата, стоят в TikTok и да. Към другите неща, които добавихте от въпроси, беше с много страни, аз ще взема отношение само към едно. Несъмнено има нещо, което е и ограничаващо, и задължаващо. Но дарът вече поражда задължение. Ако получиш нещо в подарък, то това те задължава. Нали знаете как като ви подарят нещо голямо, ще сте притеснени? Що ще сте притеснени? Нали, по-добре подарък е да е огромен. Но когато получиш огромен подарък, това задължава. И те вкарва в една динамика, където ти си ограничен. Марсел Мозо в своята книга за дарък казва, че дарът трябва да се върне. Има си там някакви стъпки, които етнографски се засичат в различни общества по цялото земно кълбо. Дар, получаване на дар, връщане на дар. Което, разбира се, би отменило дара, но все пак ние. Така че литературата е подарък, който задължава. Ако литературата е мислим като дар, несъмнено. Ако литературата е мислим като някакъв тип завещание, тогава също би трябвало да има един задължаващ елемент. Един елемент, който е... Аз знам ли лишки това, както да го се формулира, но да има някакво трябва. Така че той е насочена или ориентирана възможност за смисъл, която обаче в нея има такъв модален момент на трябва. Аз нямам нищо против и до 10 да седим, но ви предлагам вътрешно да се убедим, те да го приключим. Така че давам думата на професор Спарухов, после на Йоана Нейкова и ние си да съберем въпросите. Много да ви задава по-долу от вафа. Мисля, че безмислието е още в първото, във фазата, второто най-много
Глупци спомням Кенет Брана, върху Завято Лебедовата си, последната си песен Ода за върху Шекспир, всичко е истина. В една от сцените на филма, когато той се връща от лондонската си дълга забежка при убива там, тя му казва, съпружа, ще те настаня, той си натиска да си легне при нея, а тя му казва, съпружа, ще те настаня в най-доброто добро в къща. На английски, говорете ли, вие всички сте доста грамотни, когато филологически, но на английски израза най-добър не би трябвало да се спряга с количество. Ако е най-добър, то е единствен. Искам да питам Стоян да разкаже за тези други. Едното предположение беше, че най-доброто е кой, който се гостенина. Вероятно най-доброто Шекспир го мисли, иначе това е неговото на филология от любовник, в което се сънищата, които са посенявали, са били най-истински благодарение на текста, написано това, което е написано. И за което е Шекспир, но има ли друга версия за израза най-добро е кой? Ти спомена, че имаш положение. Да се парим по това. Да. Добре, всичко искам да благодаря за тези 30% от човека страва да говори. Аз ще се закача за третото най-добро легло. И ще задавам това, че на време на вече е мислен, но сега ми помага. Какво ако един човек създаде няколко собственоръчно написани наследства, които носят неговия подпис, и една и съща дата, но с различно съдържание. Тогава как реагира правото при такъв казус? Защото литературата сякаш има реакция в един такъв случай, с това да скажа съвсем много правихме. Занимавах се с едно литературно наследство и се оказа, че един от текстовете за това литературно наследство има три, доколко се спомням, три версии. Днес ние решихме, че ще подберем най-добрата версия. Третата най-добра или втората най-добра? Ама коя? Втората най-добра. Се чуди в този случай дали има второ най-добро наследство, ако имаме множество. Как се да стане много сме изправа? Въобще не се справа. Добре, ами... Хайде ми започна този въпрос, който е най-пресен. Тук има едно важно правило. Правото зачита последното завещание. Тоест не най-доброто, а последното. Така че там няма най-добро завещание. Най-добро е последното завещание. Тоест това последно означава, нали, последно във времето. Защото човек се променя, той може да се променя волята си, но последната му воля е неговото завещание. Разбира се, последната валидно изразена воля. Ако е един и същ, сега тук вече влизаме технически. Може ли да различим коя е последната в рамките на един ден? Зависи как е написал датата. Ако датата е написана само като дата, ето тук има доста един много добър специалист, съдята Васил Петров, който стои там и гледа нещо в телефона си, който може да ви даде доста сериозен анализ на този въпрос, включително. Когато имаме завещание с една и съща дата, ще дадем ли думата, така да се каже, на едно от тях, на базата на някакви външни от самото завещание доказателства за това, кое е последното, или ще ги обесилим всичките. Тоест, след като нито едно не може да се докаже като последно, ние не можем да разберем коя е последната воля и рискуваме да накредитираме воля, която не е последна и по-добре май нищо да не правим. Точно така, да, това е супер вариант. Какво? Ако може да се съвпаднат някои части, примерно в завещанието, не си противоречат тези неща, които съвпадат, но те, които си противоречат. Ето вижте юристите как разсъждаваме. Ще намерим начин. Да? Точно така. Да. Аз предполагах, че са в полза на различни лица, примерно. Изхождах наистина от една специфична хипотеза, ако са в полза на различни лица. Но ако са в полза на едно и също лице или на едни и същи лица и не си противоречат, да. Тоест, с различни ситуациите, в които, нали, влизат в конфликт завещанията, и това има много правила, които юристи са ги мислили с времето, нали, как да решат този конфликт.
Да, но ако има, нали, такъв конфликт, нали, последното е, може ли да го разберем? Ако има конфликт, който е непреодолим и не може да разберем кое е последното, нали, това вече е патова ситуация. Много сериозна, в която правото наистина не знае какво да направи. Нали, и тук въпрос е дали ще акредитираме свидетели. Ма аз го видях, това го подписа или по някакъв друг. На този лист всъщност той беше даден от мене в 6 часа, а пък другите той ги получи от библиотека в 1 часа стоянта. В смисъл, може да акредитираме доказателства извън самото завещание? Може и да може, нали? В смисъл, това е вече спорно. Но той е чисто технически, така че да. И най-доброто, ще се върна там, нали, дали е, ето, както в случая, няма второ най-добро завещание, когато става въпрос за последното завещание. Нали, наистина е такова качество. Последното завещание трябва да е. Сега, дали има други интерпретации? Има, да, аз когато проучвах така този въпрос, какво са интерпретирали за второто най-добро, нали, пак казвам, най-силната и убедителната е братчното ложе. Ма какво му е било в главата на Уилям Шекспир? Нали, наистина може да има предвид нещо съвсем различно. Тя въпросът е, че тя е получила брачното ложе. Това е със сигурност. Тоест, изпълнителя на завещанието на... Това е завещание, което е изпълнено и Шекспир наистина е успял да предаде брачното ложе на съпругата си в изключителна собственост, благодарение на тази завещателна клауза. Тоест, не е имало спор, поне доколкото аз разбрах, при изпълнението на завещанието на Шекспир, че става въпрос за тяхното брачно легло. Не е имало такъв литературен голям спор. Този спор по-скоро е възникнал в последствие, когато вече се е деконтекстуализирал някакси термина, текста и хората започнат да мислят, бе, той да не е имало нещо предвид друго. И нали, има всякакви възможни варианти, като тук е отворено, нали, наистина. Пак казах, най-силният е, че нали, тя е на второ място. Тоест, второто обезмисля най-добро. Това, което казваш ти, нали, че не може най-доброто да е второ. Очевидно той казва, аз давам второто легло, а не най-доброто. Нали, това е най, така как да кажа, насиленото интерпрет, което отпадна обаче. Повечето от хората, които интерпретатори казват, че това няма основание, че има някакъв намек за това, че брака им не е вървял, и той казва, второто най-добро, значи не е най-доброто. Нали, не е the best, нали, в смисъл, то е второто. И това противоречие всъщност е иронията, която е вкарва, нали, за да каже нещо друго, а не да се разпореди с имотите. Затова второто най-добро ниво, легло за мен е точно този символен литературен акт. Нали, той го прави не за да се разпореди с леглото, нали, може би, нали, тази интерпретация, заради противоречието най-добро, ма второ, second best. Нали, това между другото има в етиката като решение, много, много често използвано все повече, но се приема, че тук Ной не се разпорежда с имущество, а инвестира в някакъв смисъл. Нали, послание, което е различно от имуществото. И разбира се, само въображението може да не спре. Какво друго можем да се представим зад второто най-добро легло? Нали, кое е това второ най-добро легло? Наистина, тук просто и аз мога да предложа някакви интерпретации, но те ще са в някаква степен също толкова произволни, колкото и тази, която ви казах за това, че е някакъв упрек към съпругата. И последният въпрос, който беше към мен, е за това дали все пак няма такова нещо като и третото легло е второ. Нали, това ми казваш всъщност? Да. Дали второто, третото легло е второ и дали то всъщност може да да бъде аграматично завещание. Може би ти очакваш някакво завещание, представи си, в което са напляскани някакви букви една след друга, без да има никакъв смисъл в тях. Това дали ще отговори в някаква степен на този висок критерий на литературата да обезмисли нещо. Тоест, литературата очевидно има много по-голям потенциал да вкара смисъл, нали, дори когато говори за безмислието. Със сигурност, аз това смятам, че завещанието много по-лесно може да бъде спасено като литература, колкото като юридически. Но за да ти отговоря, бих ти прочел нещо, което спестих, член 42 от Закона за наследството, който казва кога едно завещателно разпореждане е нищожно. И бих задал въпроса, след като го прочета, по-скоро ти върна въпроса, защото то така се работи. Дали всъщност има такава литературна нищожност? Защото юридическата нищожност, юридическото недействително е познато. Нали, аз поне го познавам. Но все пак, може би, нали, недействителността е понятие, което работи в литературата. Тоест има нещо, което литературата не трае като, така как да кажа, като placeholder на някакъв смисъл дори.
Възможно е понятието за недействителност, т.е. това, че няма никакво действие, е така да кажем, казаното в литературата, както в правото. Ето какво казва правото. Завещателното разпореждане е нищожно. А, когато е направено в полза на лице, което няма право да получава по завещание, недостойно. Б, когато, когато при съставянето на завещанието не са спазвани разпоредбите относно формата на завещанието. И В, което е изключително интересно, и тук отделно може много време да си говорим, има много интересни примери, когато завещателното разпореждане или изразение в завещанието мотив, поради който единствено е направено разпореждането, все едно човек има само един единствен мотив, поради който прави някакви неща, включително завещанието. Това е изключително унизително е някакси завещанието. Той има страшно много мотиви по принцип това акт, но може би единственият изразен изрично мотив е, са противни на закона, значи ако мотива на завещанието е противно на закона, на обществения ред, на добрите нрави, завещанието не произвежда действие. Също важи, когато условието или тежестта, примерно за чорапите, белите чорапи трябва да носиш или пък от тук нататък трябва да смениш по-ай, малко по-радикално. Нали, условието и тежестта са невъзможни. Тоест, невъзможни, не на добрите нрави накърняват или противоречат на закона си, а невъзможни. Е, това са модалности, с които ти толкова върва. Значи, ако условието и тежестта е невъзможна, нали, ако те поставя в някаква невъзможност, то тогава завещанието е нищожно. Видиш, това са само примери, защото има и други случаи, в които завещанието не произвежда действие, без да влизаме, те са по-специфични от недействителността, но реално водят точно това до то да не породи своето действие. Но правото е дефинирало, така да се каже, свалило е картата и е казало колкото може, разбира се, че тогава това завещание няма да действа. И моят въпрос е наистина, има ли, ако третото легло не е удовлетворително за теб, нали, има ли друг прак и аз да измислим, да търси някакво аграматично завещание, нали, което би попаднало в тази недействителност в литературата или литературата се отказала от понятието за недействителност. Не, някак не ми се иска много аз да говоря. Но моето мнение е, че огромна част от модернистичната авангардната литература пробва да направи това. Прави го успешно, но само като смислено докосване на до несмисленото. Ние може да се докоснем до точката на разпръсване на смисъла, но няма как самото разпръсване да го хванем актуално. Дисеминацията, в момента, в който решим да я убим, тя вече не е дисеминация. Но ние можем да говорим за дисеминацията смислено. И можем да го видим и като художествени практики. Ако погледнете по-експерименталните стихотворения на Къминг, където букви се разпадат по страницата, но ако се виждаш някакви букви с други букви, има думички. И аз си представям едно разпадащо се нещо, което хвърчат букви по страницата, като отгоре пишем завещание. За правото може да е проблем, не знам. Но за литературата това е цяло райска градина. Цяло казвате, заповядайте, почерпете се, всичко това ви го оставяме, цялото имущество е ваше. Така че аз мисля, че трето най-добро легло е авангардна практика, която обаче няма да е нищожна в смисъла на завещание в правото, което е недействително. И само още една дума. Може би има нищожна литература. Поименно. Да. И нищожно, това е много, не знам дали ще мога да го формулирам, това е такава интуиция по-скоро. И това е слабата литература. И за това е скъпо. Има некадърно написана, зле написана литература, която не оцелява, хората забравят. И после, ако си спомнят, се ядосват, не искат да си спомнят за нея и си казват, защо го четох това и то, не, да, не знам, може би това, не знам дали е, не безсмислието, смотания смисъл. Ако си кажеш, а това за какво? Мисля, че студенината на правото от нищожността много трудно ще я намерим в творчеството и литературата. Това, което си мисля е за дъмнацията на Рим, нещо подобно с нищожност ще имаме там. Да унищожим идеята, че това произведение някога е съществувало.
оттам нататък имаме произведение и нищожността не е отколено да се снима. Аз имам един много правилен въпрос. Краулер, ти допита ли се до юриста дали наистина е смисъла като завещание само ти е, обаче като правилно мисля, че не е там. Някой приживе се разпорежда, че може да... Аз го повдигнах като въпрос, да. Аз го повдигнах смисъл. И е... Възможно, делба приживе се. Той има свидетели, той първо, значи има се не е факт. Точно завещание. Не е точно завещание. То, да, да, той е суверен, обаче някак си събира всичките си там министри и... Но е жив. Е жив, да, да, да. Да, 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 може и да го направи. Аз като пример бих предложил венецианския търговец и град с... Да, да, е това специално ще го обстежа. И Стефан си? Ако лицето последната си воля е решило да състави едно абсурдно завещание, едно изцяло безмислено завещание, това нещо няма ли все пак да е някакъв валиден правен акт от тази гледна точка, че изключва предишните му завещания, които може да са били смислени, но неговата последна воля е безмислена? Аз ще се присъединя. Това ми се струва много интересно. Дори в случая с Краулер да не е... Мисъл няма го. За мен беше важно не за това, че е толкова приживе, колкото да има литературно произведение, като много ясно го имаме акта на завещание. Смисъл, по-добре да е писмен наистина, но все го имаме. И друг път, когато го реферираме, без да е налично, просто говорим за него, но все едно нямаме самия документ изписан в литературната творба. И към този въпрос, в този смисъл, идва този момент. Нали, като въпрос, ами той ако е полудял вече, в смисъл то не е ясно кога точно ги е полудява, но ако, да кажем, че го е написал малко, да го променим като случай, но ако вече е полудял в този си акт, това нали, вярно наследство ли и обратно предишните му все едно по право нещата, т.е. да се раздели наследството на три, няма ли да е по-валидно, ако той е издал някакво завещание, вече, така да го кажем, на ръба на здравия разум. И може би Стефан да си каже преди да отговориш. Аз съм все един интерес за нищожността да предложа хипотезата, не да го търсим в авангарда, тъй там има се много информация, много смисъл. Ами ви излишки по край много неща, може би точно обратното. Има вече слаба литература, аз би може би казал да го търсим клишираната. В клишета, т.е. в литературата, която толкова нищо ново не казва, тя няма нова информация, да речем кибернетично казано, че тя функционира като някаква такова, примерно безкрайни романи за вампири или фенфикшън или някакви такива неща, които практически казват, функционират по идентичен начин, дори думите да са различни, гешталът едва ли не е един и същ. И се чуда дали тогава именно на един опси или някаква нищожност, която имаш нещо, обаче това наистина не казва нищо. Аз бих отговорил само докато сме още в безумното завещание, бих даже казал, не безмисленото. Значи има един текст, правото е изключително хитро съществуване, в смисъл, това нещо го е разбрало. И вижте какво казва. Всяко лице, което е навършило 18 години, което не е поставено под пълно запрещение, но това не е достатъчно, поради слабоумие, и е способно да действа разумно, може да се разпорежда със своето имущество след смъртта си чрез завещание. Тоест разума, логоса, а не третото легло, нали, е определящо като прак за това да може да сте завещатели. Тоест, не, значи аз мога, в почти всички други случаи аз трябва да бъде поставен под запрещение, за да наистина ми се отнеме, като тук въпросът е даже много важен въпрос в правото, дали това отнема част от дееспособността,
или от правоспособността на лицето. Като тази разлика сега няма да влизаме в нея, но това е много сериозно ограничение. И това е от малкото места, където разумът е казан, посочен директно. Значи то трябва да е способно да действа разумно. Това се преценява в производството по поставяне под запрещение в България. Тоест, ако едно лице, нали, няма възможност да се грижи за работата си, не знае как да се справи с имуществото си и така нататък, нали, това се преценява с експертизи, съд, разговор, личен и прочее. Тоест има една формална процедура и след това вече знаем, че като е хлопнало, така да се каже, вратата на съдебния процес, той вече не може да се разпорежда там по определен начин, защото няма дееспособност. Нали, поставяне под запрещение. Но тук, макар и да е казано, ако не е поставено под пълно запрещение, т.е. това, което е поставено под ограничено запрещение, но това пак влизаме в технически въпроси, то като че ли можеш, каже някой, има спорове за това, но важно е, че е добавено тази това условие, е способно да действа разумно. И то е добавено извън всичко останало, т.е. някой трябва да прецени дали е бил способен да действа разумно. И имат спорове също в литературата, дали това може да се разбере от самото завещание. Нали, дали мога аз, четейки завещание, кажа, това не е разумно. В смисъл това лице очевидно не е могло да действа разумно. Значи то не може да завещава. Значи айде довиждане. Нали, тоест разума, виждате това просвещение, докъде е докарало работа в наследственото право. Нали, че разума е критерий, може би и за смисъл. Нали, ако няма смисъл, може би няма разум. Значи той човек не е субект в смисъл, в който правото очаква да види, нали, че е наследодател, е завещател. Нали, защото иначе няма да го пусне да бъде завещател. Така че това е много важно. На отговора, едно безмислено завещание няма как да отмине едно смислено, защото в него няма разум. В някаква смес. Да. Не е хубаво да не разумеем разума, просто шегата. Шегата също, нали, казахме, че тя не... Особено ако е видима шега, нали, шегувам се. Представете се завещание, нали? Разпореждам се в полза на жена си за цялото си имущество. Шегувам се. Дата, подпис. Какво е това? И тя отива при изпълнителя на завещание, където. Но той казва, тук отдолу пише, шегувам се. Но той се е шегувал, когато се е шегувал. Така ли? Всъщност той искаше да да ми го даде на мене. Нали, това са опорите на завещанието, които блокират правото. То, изпълнителят, това, което трябва да е разума, нали, в някаква степен да открие, то няма как да работи с такова завещание. Нали, така че безмисленото завещание, това няма място в правото. Правото тази провокация не може да я приеме. То я приема с отхвърляне. Аз това беше моят въпрос. Тоест, второто легло е нещо, което правото може да работи до някъде. Ако открие смисъл, който е разпоредителен, т.е. има някакво разпореждане, защото идеята е имущество, не толкова послания. Затова, примерно, в България не са възможни, аз се занимавах преди време, етически завещания. Има други държави, в които аз казвам, оставам ви от тук нататък да знаете, обичайте се, плодете се, грижете се за здравето си, пишете, нали? Имало ли някакъв юридически смисъл такова завещание, което етическо няма в България? Ако освен не създава някакви тежести, които не накърняват добрите нрави. Но няма такова завещание. Тоест завещание трябва да има разпоредителен момент. Ако правото открие разпоредителен момент, т.е. някакво имущество да промени положението от една точка в друга точка, в пространството на юридическото, няма проблем, ще го спасим завещание. В момента, в който нямаме такава имуществена опора, второто, най-добро, става трето. Нали, смисъл, то вече е безмислено в правото. Въпросът е, нали, това трето дали може да оцелее в литературата. И Дарин ми каза, че може, доколкото разбирам, освен ако не е клише, но между другото, най-класическите завещания, които колко казват, просто завещавам цялото си имущество на съпругата си, са най-голямото клише. Нали, смисъл, и това са най-валидните завещания. Нали, това са завещания. Това е завещанието. Много ви благодарим за търпението. Да. Следващата ни среща ще е върху една книга, която излезе преди дни.